съм пустиняка. Днес ще играя Майнкрафт. Ще направя хардкор. И ще видим какво ще стане. Лека музичка. Даже може още малко да я намалим. Не. Така. Survival, не, hard. И да видим какво ще стане. Ще се пробваме. Пишете в коментарите какво да правя през това оцеляване. Дали да играя с приятели, дали да не играя. Пишете в коментарите. Това е нова версия. Има шулкър боксове и различни легла. На мен много ми харесва. Ще си големим бутоните, че с тези не става. Ще спирам ползването си. Добре, хора, настроихме бутоните. Искам да видя дали тук няма някъде село. Айде бе, появи се някъде това е. Едно сърце няма да е проблем, айде. Добре, няма. Бързо. Хоп, да пробваме. Какво изпадат копчета. Вау, колко шугаркейн. Ще го събера, може да ни е важен. Ще кажа, село, ама. То би било планина. Добре, сега да отиваме на спаун, там ще си направим къща или ще видим. Така. Трепа малко крави за храна. Една пържола много ми даде. Там видях онези овце и крави, но много би не искаха. Ме мързи.
Добре. Виждате, има втория ръка. Крафтинг тейбъл. Вземем си дървото. И правим една брадва. Така. Вземем си крафтинг тейбъл. И започваме. Ето. 2 овце. Абе. Тук идеха. Добре, няма да умрем от глад. Помислите, че ще умрем от глад, ама спълнаха се животните. Дойдоха си. Готови сме. Има вече легло. Добре, вече имаме легло. Че им така ли се правеше? Да. Ето виждате, бяло легло имаме. Вече не е червено, но е бяло. Мичо така е по-хубаво. Да си вземем повече храна. Добре, супер. Оттам дойдохме. И да вземем дърво. Мама. Тук става за хубава къщичка, бе. Добре ще бъде за къщичка. И сега ще го правим. И бързо трябва да си направим една печка. Тази къща бъде само за сега, после ще бъде някаква друга. Тук ще ни бъде за леглото, затова ще направим така. Така. И така. Там има 8 камък. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Точно. Печка. Трябва да правим малко слабове. Така. Не е храната. Добре. И ето.
колко месо се пече? Добре, 4. Ще направим малко чаркол за торчове. Само да не се стъмни, че... топа. Само, че това му казах да се стъмва. Добре, да вземем първо банкото, колкото можем дърво. Това ще бъде всичко от този клип и... Чао! Ще продължим с втория епизод.